хората, кой да гора, те плачат всичките го да гора. Те нямат желание да гора. Да гориш, да не гориш, същата рата. Качвар за мда. Горе, горе си, ме там дето бута. Буге, не буге, а там билме се, че гори не си билме, джен. Добре, че си ме изгрида. Мали, ясно да казах, не трябва. Снимай коня, бат. Ай, Орин, да, ще ом бруда. Ай, Орин. Давай, ай. Бяха ли те предупредили за днешните действия, че ще дойдат от общината? А, не, няма, така ли? Не, няма. Ясно. Значи тя е получила предизвестие, евентуално от общината предупреждение, че ще се бута днеска. Знаехте и бяхте подготвени. Какви са реакции сега на семейството ви, след като то остава един вид без покрив? И... Еми навънка ще спиме. Ни дават един фаргон. Поне на фаргон. Ето, децата на училище сега. Как ще си къпат? Къде ще спиме? А? Само обещават, че ще правят. Какво направиха? Ето, багерите идваха. Идват сега, ето. Къщата отива на вятър. Никъде ще лягаме. Децата отиват на училище. А бяха ли ви предупредили предварително за предстоящите да, действия? Да, бяха, да. Но нямате друг избор просто. Еми нямам. Еми само обещаха, ще спасиме, ще спасиме, пак нищо не правиха. Нищо. А кой... Спокойно, спокойно, Атаносов каза. Атаносов каза, Иван Атанасов. Кмета на общината. Кмета, само каза, няма да се притеснявате, няма да се бута. За 300 квадрата место им искат 8 хиляди. Е, за тоя място искат 8 хиляди, където къщата сега. Какво да правим? Бутаме и това е. Какво мислят те хора? Искат да гласуваме, пак нямаме нищо тук. Не гласувате на никого. Да никой не помага. Да никой на 15 години става не помага нищо. Това не е от вчера тая къща. 15 години става. 15 години ми излъгаха. Ще спасиме, ще спасиме. Нищо не спасиха. Ето, сам бутат. Е, вънка ще спас. Иди фаргон, няма да спа децата. Утре ще искат учени. Ай, някой да идва да обещава. Ще правим това, ще правим. Нищо не правят. Само излъгат държавата. Нищо не правят. До сега какво направиха? Нищо. Ето сега училище ще идват децата. Къде ще върват? Утре ще казват, ето циганите са мръсни. За какво са мръсни? Защото няма дом.
Ние правиме от нещо до нещо, па да спиме, да лягаме, да ни казват мръсни. Ето сега потнаха, аз къде ще върва? Един фаргон не ми дават, аз отидех на фаргон, пак не ми дават. С децата ми отидихме. Къде ще спиме сега? Кой ще ни взима? А вие имахте електричество и водопроводна система тук в къщата, нали? Еми имахме, ето ток имахме. Отряха ни сега от тока. Имахме и вода, ето водата. Всичко отряха се. Няма вече. Нямаме нищо. Те са поне грамотни хора. Да гледат, че има къща. Грамотни са тама, от нас повече лъжат. За какво са грамотни? Само обещават, нищо не правят.